Последна информация, вълчанките, пастирвите, които живеят тук в тази река, за съжаление на спининг не са искали. Затова днеска с Наско сме на мисия, ето го и Насото, мой колега в оркестъра. Днеска сме на мисия да ги спукаме с мухарките. Аз ловил доста малък с мухарка, както на суха, така и на нимфа, но за съжаление не съм толкова наясно с терминологията, не знам каква ми е въдицата, това е подарък от баща ми тази въдица. Така че по-скоро днескашното видео ще е по-скоро за удоволствие, не толкова информативно относно такъми и подобни неща. Целта ни е да хванем последните часове от деня и надяваме се да оцелим случайно някоя активност в рибите. Нека да се насочваме натам и пожелайте ни късмет, ударете по един палец нагоре и ви пожелавам приятно гледане. Приятели, деня за разплата, пета минута, трета риба, от тях и че не е малко дори. Това е прекрасна балканска кури, 30-35. Този участък на реката няма много такива риби, така че аз съм щастлив от този размер, сега ще видите. Ще стане много тегаво. Не, бе, брат. Снимам ли? Уникална пастърва обратно там, където ни зарадва. Суха ли бе, маля? Е, бата, ти си десен, гений. Съй, че дърпа. И да. Свещите ти. Свещите ти. Как лепо се е хвалнала. Вали. Не тук е, брат. Наско! Това прямо ми е седма риба, брат. Да. Оп. Готов. Излети, приятели. Добавяте до този момент, който момент за разплатата. 4-5 рибова. Винаги има един, който не стига да е добър. Мисля, че леска ще е точно така да.
Снимаш ли? Снимам. Нищо ново. Просто продължавам да хващам. Интернета сме. Ето е. Какво стана, бе, маняк? Дай го плащам за трети път. За 3 минути, бе. Дай по едра, едра. Наси, давай кепа. Аз така емоция не бях изпитвал доста време насам. Не мисля, че съм си го заслужил. Приятели, дойдохме в по-плитък район и аз мислех, че от доста далече шумиме, рибите се изплашили и искат да бъдем малко по-тихи. Аз така и направих и мятах на нимфа, това съм длъжен да отбележа, защото примерно след около 20 замятания, буквално една пастърва ми нападна индикатора, т.е. ние не сме били тихи, а рибите просто не искат на нимфи. Веднага сложих суха муха, т.е. това са някакви признаци, ако рибите играят отгоре или има някакви подобни случки, винаги трябва да сте готови да смените от нимфа на суха муха или обратното. Все. На нимфа още 3 бройки записах, ама 2 дребни, една малко по-едра. Ти какво си запанал, там нещо имаш? Ей, да, ама една 35-ца на сухата. Много добре. Тоест, покажи човек.